Добре дошли в Energy Vita Studio. Тук всичко е създадено с грижа за тялото, за ума и за душата. Каня ви на една специална процедура – йонна детоксикация, която не е просто грижа за здравето, а истински ритуал на презареждане и вътрешен баланс. Чрез топла вана за крака и лек електрически поток, процедурата нежно подпомага изчистването на натрупани токсини, тежки метали и вредни вещества. Без болка, без усилия, само тишина, спокойствие и усещане за лекота. Подходяща е при умора, безсъние, главоболие, кожни проблеми, забавен метаболизъм, натрупан стрес или просто когато тялото и душата копнеят за грижа. И като подарък при първа процедура ще се насладите на шиацу масаж на стъпалата, който ще отпусне напрежението и ще добави още една нотка уют към преживяването. В Energy Vita вярваме, че здравето започва с малки стъпки, направени с любов. А понякога всичко, от което имаме нужда, е да си дадем време, да си подарим внимание.